Окей. След като започнахме с загрявка, която работи и за подобряване на мобилността, преминахме през 3 комплекса за плиометра, за заздравяване на сухожилията и за заздравяване на коремната област. Добре, сега преминаваме към последния комплекс от 2 упражнения. Той е за какво? Последният комплекс е силов елемент за заздравяване на бедрата и заздравяване на рамената. Супер! Ами, нека да го демонстрираме. Да. Заповядай. Първото упражнение, което е за бедрата, заставаме на стена, гледате да не е много хлъзгаво, за да не се контузите. Идеята е тук да имаме 90 градуса от бедрото и частяла и просто засичаме време. Това е един вариант на упражнението. Ако искаме да го затрудним, може да вкараме малко движение от глезене. Тоест, тук. Хлъзга ли си? Да. Може би може да използвате и маратонки, някакви чисти маратонки, за да не се хлъзгате, ако сте с паркет или някаква друга хлъзгаща се повърхност. Между другото, това важи и за предишното упражнение с скоковете, което показахме. Да, внимавайте, ако е хлъзгало, просто го изпълнявайте с маратонки. Другия вариант е да стъпите малко по-близо до стената и по този начин сцеплението е по-добро и можете от тук да вдигате така глезените на пръсти. Добре, това реално е прогресията. Това е прогресията. Тук с това движение натоварваме една част от прасец, която е тук долу. Тази част солеус се казва. Тя се използва точно когато сме в тази изгъната позиция, когато има ъгъл на коляното. Това е един вариант. Другия вариант за прогресия е пак заставаме в същата позиция и от тук изпълваме единия крак. И редваме. Това вече е доста по-трудно. Също има варианти, когато свикнете на това, просто да държите само на един крак. Така и да си засичате време. И пак, както предишните упражнения, от 30 секунди увеличаваме на 45 до минута. Добре, може да ползваме и тежести, ако имаме. Там съм поставил 2 гирички. Да, може да ползваме тежести. Те са малко леки като цяло, но да. Те са леки, но зависи от упражненията. За някои упражнения може да се трудно. Добре, може още веднъж поне да покажеш различните варианти прогресии, тъй като станаха доста и да не се объркваме. Първият и най-базов вариант е просто всъщност китайско столче, нали? Така се казва упражнението. Изометричен клек също може да се нарича. Това е първи вариант. Втория вариант е да повдигаме и глезените нагоре. Добре, със задържане от около секунда. Трети вариант, изпълваме краката и редувате. И последен четвърти, за по-напреднали, на един крак само задържате. Супер, благодаря ти. Това е първото упражнение от комплекса за силова издържливост. Да, нали силова така издържливост. Тук тренираме точно тази позиция, в която най-много ни се натоварят бедрата и усещаме тази пареща болка, която в началото на сезона. Добре, покажи ми сега второто упражнение, така наречения Prone Snow Angel, нали така? Да, за второто упражнение в принцип може да започнете без тежести. Лягате по корем, ръцете изпънати. Бавно и контролирано. Да, тук целта е максимално изпълнети ръце и максимално далече от земята. Тук тренираме освен силата на лопатката и на задната част на рамото, тренираме също и мобилност, т.е. пълен обхват на движение. Като знаем, че рамената са една от най-честите контузии се получават точно при рамената, при разни падания и така нататък. И ако сме заздравили хубаво стабилизиращите мускули на лопатките, можем да намалим шанса от контузии. Добре, правим го по 10 пъти движението. 10 пъти, като когато вече ни стане лесно, може да вземем някакви малки гирички, примерно по 1-2 кг. Тия са по 3. Тия по принцип това упражнение с 3 кг е доста трудно.
препоръчвам да започнете от без тежести, след което може да вземете 2 шишенца по 500 мл буквално. Не знам, че звучи много лесно, обаче е доста лесно за подценяване. Аз съм го пробвал, наистина е много трудно с тежести. Ще пробваш ли с тройките? С тройките може да не стане. Значи, тук е важно да гледате надолу, защото много хора, когато правят това упражнение, гледат настрани. И по този начин може да се контрастите вътре, нещо да ви се хване някакъв мускул. Да, реално и нагоре не трябва да се дига главата. Трябва да е в неутрална позиция, т.е. да следва извивката на гръбнака. Добре, значи казахме, този комплекс от 2 упражнения ни помага за силова издържливост. Да, заздравяване на бедрата и на областта около раменете. Добре, правим го в края на тренировката като третия комплекс, нали така? Да, това е последния комплекс от тренировката, като с това завършваме цялата тренировка. Добре, благодаря ти.